компютърната диагностика с Sensitive Imago е сред най-съвременните методи на диагностика в нашето време. Апаратът позволява да се направи експресен, безболезнен и неинвазивен преглед на целия организъм. Ето за това Sensitive Imago е отличен със златен медал на Международния технически панаир в Пловдив в раздела за чуждестранни изложители, електроника и електротехника. Високочувствителната биорезонансна диагностика позволява да се открият заболявания, намиращи се в съвсем ранен стадий, да се установи първопричината за всяка болест, както и да се оцени функционалното състояние на всички органи и системи в момента на изследването. Така също е много ценен и за профилактика на здравето. Човек от нищо не страда, от нищо не се оплаква, но може да се вземат превантивни мерки за запазване на здравето. Благодарение на Sensitive Imago може да се открият съществуващите в организма вируси, бактерии, гъбички и паразити. Продуктът на AlphaMed Sensitive Imago може да се използва във всички медицински и рехабилитационни центрове, както и в домашни условия. Златен медал и диплом за апарат за медицинска диагностика Sensitive Imago, изложител AlphaMed, Руска федерация. Sensitive Imago medical diagnostics apparatus, exhibited by AlphaMed, the Russian Federation.